Здравейте! Нова конспирация заподозря премиерът Бойко Борисов и коментира пред министрите си по време на заседанието на кабинета, че извадените павета от ремонтирания булевард Дондуков в София са част от план на БСП, с който се атакува управлението. Премиерът го сравни с конспиративната дейност и саботажа, като направи аналогия с взривяването на влакове, линии, мандри от партизаните. По време на заседанието на Министерски съвет Борисов коментира протестите срещу столичния кмет Йорданка Фандъкова, които по думите му от неделя пред партийната маса на ГЕРБ го натъжили. В разговора се включва и Фандъкова, която заявява, че случаят с изровените павета е престъпление, а Борисов допълва, че това е направено нарочно преди протеста в неделя. В сценария за саботаж срещу правителството влизали и над 20 фалшиви сигнала за закъснели тирове след вчерашните снеговалежи, става ясно още от стенограмата на днешния Министерски съвет. Припомняме ви, че в неделя граждани протестираха срещу столичния кмет и управляващите. Шествието бе организирано от организацията Спаси София под наслов Данче Слез. Протестиращите бяха подкрепени от общински съветници и симпатизанти на БСП, както и от други граждански организации. Като основни причини за недоволството бяха изтъкнати презастрояването в столицата, мръсния въздух и компрометирането на редица пътни участъци, както и велоалеите. Междувременно от Института за пазарна икономика представиха ново изследване, според което София очаквано остава най-богатата община у нас. Всички области, които са силни икономически, са успели да привлекат значителни, било то чужди или местни, или пък и чужди и местни инвестиции, включително и част от тях така усвояват успешно европейски средства, най-вече в сферата на регионалното развитие. Другото, което е много важно, е, че благодарение на тези инвестиции, всъщност в всички тези области имаме много висока заетост. На дъното на класацията по богатство е Сливен, като разликата между София и Сливен е почти 5 пъти. Краят на годината е времето на социолозите. Над 80% от българите искат ревизия на приватизацията. Това показва експресно допитване на Галъп, което показва, че един от основните проблеми на обществото ни е корупцията, като радушно се възприемат всякакви намерения за ревизия. Сондажът е проведен между 20 и 22 ноември чрез телефонно интервю сред 802 пълнолетни българи по панелна методика, уточняват от Галъп. Числата показва, че в очите на българите корупцията е основният проблем в страната. Който и да повдигне този въпрос, ще среща подкрепа, коментират от Галъп. По същия начин се подкрепи и искането на ГЕРБ за разследване на приватизацията. 80% го одобряват. Във връзка с това и немалка част от хората одобряват говоренето за оградата по границата, както и че са гледали филма на депутатката Елена Йончева, като искат прозрачност по темата. Ако обществото очаква отговори на въпроса как се е случила приватизацията, то отговорите трябва да бъдат дадени от политическата класа. Юристите за сега отбелязват, че е почти невъзможно да се разследват тези престъпления чрез премахването на давността им. Въпреки това коментарите не спират, премиерът Бойко Борисов коментира като знакови и съмнителни приватизационните сделки с продажбата на БГА Балкан и Софарма. От своя страна бащата на приватизацията Иван Костов подчерта, че приватизацията е неговата гордост и тя е била извършена в полза на държавата. В студиото е един от бившите председатели на СДС, Пламен Юруков. Добре дошли, господин Юруков. Здравейте. Кой, ако не вие като бизнесмен и човек стоял начело на СДС, трябва да знае какво точно се е случвало в онези времена, в които голяма част от държавната собственост се превърна в частна и всъщност преминахме към така наречената пазарна икономика, по думите на господин Костов. Какво се е случило тогава? Как е извършвана приватизация? Първо, към пазарна икономика ние преминахме по-рано. Доста по-рано, така че това не е заслуга на приватизацията. Ако мога с едно изречение така да определя процеса, който се случи, най-вече говорим за 1997-2001 година, този процес на приватизация нанесе изключително силен удар върху имиджа и репутацията на СДС и заради начина, по който беше проведена, се изгуби голяма част от доверието към партията. И второто, което мога да кажа, е, че това е може би един от най-големите удари върху българската икономика, върху българското общество за разпиляване на национално богатство и за концентрирането му в една много малка група от хора, които и в момента се изявяват и като общественици, и като големи бизнесмени и така нататък. Защото да платиш
200 хиляди долара за завод, който има по сметките си 1 милион долара кеш пари и в същото време има наличност суровини за 2 милиона долара, това е по-скоро подарък, това не е приватизация. За кой завод говорите? Не искам да конкретизирам, за да не излезем от... Не, дайте от... примери, за да можем да вървим все пак в някаква посока, защото иначе никой не иска това да конкретизира, съда това не иска е тема... да конкретизира. Не, това е темата на ревизията. Това е темата на ревизията и на анализите. Аз затова не съм съгласен в встъплението, където се казва, че политическата класа трябва да го направи. Аз не смятам, че тя е достатъчно способна, защото за това трябва да има определен капацитет. За все още няма сериозни изследвания на прехода в бившите социалистически страни от Европа. Аз съм запознат до голяма степен с анализите за Китай, където примерно 2-3% от населението държат 90% от депозитите. Където, примерно, навъщо давам такива примери, за да се разбере по-лесно и България. 2-3% на милиард обаче са доста хора. Не, те са доста хора, но и парите са доста. В същото време голяма част от техните нови бизнесмени произлизат от така наречената партийна номенклатура. И моята професорка от MBA образованието ми, която е преподавател по стратегия и познавач на Китай, американка, тя каза да, обаче пък върхушката на комунистическата партия са хора, които бяха бившите мандарини в Китай до комунизма. Така че една малка група прослойка си разпределя националното богатство, то се концентрира в нея и това е много вредно за икономиката на страната. Същото ли се случи при нас? Да, но само, че размерът е по-малък, заради мащабите. И се направи така, че определена група хора, са някой с късмет, някой може би целенасочено, други бяха достатъчно находчиви да се ориентират, те получиха така едни големи подаръци. За това, може би, първото нещо, което е, че аз бих казал, че от гледна точка на бизнес анализ, приватизацията до голяма степен беше извършена неграмотно. Но ако добавим момента, в който как повечето... Как неграмотно? Господин Костов в интервюто си по BTV, което даде, каза, че държавата е била на печалба, че официалните данни говорят за над 4 милиарда, които са били спечелени. Ако за него това е добър резултат, аз отдавна така не слушам неговите твърдения. Не смятам, че са интересни. Да отбележи тук, че вие сте в конфликт обаче. Така, не, че не, конфликт... Трябва да знаят. Вие всъщност се отказахте. Отказахте се да сте председател на партията. Отказах се да съм председател на партията. Заради него, нали така? Не, не беше заради него по ред други причини. Не, той не беше в СДС тогава. Да. По ред други. Не мога да кажа, че сме в конфликт, просто имаме различни мнения. И тогава имахме различни мнения за самото бъдеще на така наречената десница. И резултата, който виждаме в момента, в който се намира тя, показва, че техният план, който тръгна от синята коалиция, мина през реформатора и така нататък, е грешен, но успешен. Моята идея беше друга. В СРС да се съберат на равностойна основа всички партии, които се бяха възпръснали и вече с нова кауза, като каузите ни тогава бяха много интересни. Голяма част от протестите преди 4-5 години нямаше да ги има, ако още тогава бяхме започнали да ги правим. Това говорихме за мажоритарни, за промяна на избирателната система, за разделението на властите, за прозрачност на работата на институциите и така нататък. Но това, да, това не се случи по ред причини. Вие казахте преди малко, че СДС е било достатъчно разболяно, именно заради процеса на приватизация и начина по който той е бил извършен. Също ли вярвате, че ако не се изчисти петното или не се дадат достатъчно разяснение за това как точно е протекла тази приватизация, СДС е изобщо дясното, което в момента е така разчленено, има някакъв шанс да продължи напред? Социологията показва, 80% от хората очевидно искат отговори. Тук трябва да имаме... Значи отговора го има, но аз пак ви каза, аз съм песимист, че политическата класа може да го даде. Това трябва сериозни анализи. Това означава сделка по сделка. Говоря експерти, но не като следователи, а като анализатори, да видят какво е било направено, какви са били другите възможности. Вие какво разбрахте, метод... като влязахте в СДС? Какво ви разказаха за вас? Не би ли беше интересно да попитате? Не, напротив, какво беше ми интересно. Беше ми интересно, защото аз съм член на СДС от 2003 година. При това съм бил симпатизант и така не съм имал вътрешни форуми. Аз се ужасих за някои неща. Ужасих се, защото ще ви дам... Говоря си с един колега, който е примерно е бил координатор на Пазарджишка област. Така съвсем грубо казвам и цифрите, нали? Но важна е тенденцията. Той казва, аз като обикновен координатор съм сменил 190 държавни директори. И го питам, добре, от тия предприятия колко останаха? Ами, не повече от 5-6.
И където ходех на срещи с хората от СДС, този въпрос го обсъждахме много, защото и за тези, които бяха останали тогава, 2007-2008, макар че тогава СДС беше голяма партия в сравнение с това, което е сега, самите те, ние си го обсъждахме това нещо и си го говорихме вътре, тя ги болеше, защото една част от, примерно, техните колеги са се били облагодетелствали според тях не съвсем почтенно. Не съвсем почтенно. Еми, смисъл такъв, че използват властта, която имат, използват позициите и примерно точно така купуват нещо, което, да кажем, е по оценка. Ма как се случва да купиш това нещо? Не се пак трябва да имаш информация, имаш информация, нещо отвътре и гледаш и казваш и там ти казват, добре, това струва, виж, сега като го погледнаме, има това струва 2 милиона лева, ние ще го дадем за 200 хиляди лева и естествено сега тук няма доказателства, човеки не могат и да се намерят, но сигурно някой е дал и 100 хиляди лева под масата, за да може да направи тази добра сделка. И да кажем, голяма част от тези, това се нарича продажба на предприятие под ликвидационна стойност. Това означава, че ако го продадеш на части, много бързо ще вземеш повече пари от тези, които си дал. И тогава отиват други хора да купуват, примерно. И един завод за олио, някъде в Северна България. Пак един от там активистите на СДС с някакъв приятел го взели. Викат, само след 6 месеца и прозорците, и керамиите бяха продали. Обаче в същото време земеделските стопани няма на кой да си продават суровината, хората, които са работили вътре, остават без работа и България се лишава от една промишлена единица, която носи печалба. Основният отговор в такъв момент е, че то беше губещо. Предприятието беше губещо, нямаше достатъчно суровина. Не изнасяхме повече към руския пазар. Нас ни беше достатъчно, колкото да задоволим нашите нужди. И затова тези предприятия не са ни нужни. Трябва да се освободим от тях, да дойдат чужди инвеститори. Вижте, това е, аз го наричам, има един такъв израз, вие сте малка, приказки по Чипковия храст. Имаше едно такова детско филмче. Нали? И за да ни приспът, ни разказваха приказки по Чипковия храст. Добре, да, вие сте 10 значи, човек. Нормално... Не вярвате ли в частната собственост? Смятате, че попадането на тези заводи значи, в частни ръце е грешка? Не бъркайте. Начина по който бяха дадени и сега тук вече, ако искате, може да отидем и на един по-сериозен, то е малко така философски въпрос, въпрос на политическата философия, която тогава беше направена, защото, ето, Бог да го прости, Александър Бошков, от това, което аз знам и съм разговарял с хора, които той ме помагал да приватизират, те се кълнат и казват, ние на него една стотинка не сме му дали. А не, вие прякор беше министър 10%. Да, но това са такива вътрешно политически вношения и войни, нали? Е хубаво тези неща да бъдат извадени, поне да се почете памета на определени хора. Вие казвате, че така разпространеното твърдение по това време, че покойният господин Бошков, мир на праха му, е взимал по 10% комисионна за всяка една от сделките, които е превеждал към партията. Казвате, че това е било вътрешно-политическа интрига. Това е вътрешно-политическа интрига. От кого? От една ваша колежка, от председателя на партията тогава. От господин Костов. Да, който е накарал един министър, друг министър, да го пусне в публичното пространство. С каква цел? И с цел да дискредитира и да възчисти, както видяхте, значи говорим за... В СДС се казва, правителството на СДС беше до 99-та година, след 99-та година беше лично правителство на господин Иван Костов. За да могат да се разчистят тези хора. И той да си упражнява едноличната власт. С каква цел? За какво може? Еднолична власт? Как? Еднолична власт? Хубаво, да. Ама няма кой да му се противопоставя на решенията. Какво се е случило през това време? В този период случило ли се нещо, което според вас е съмнително и което така... В момента, след като се искат да се превъзглеждат сделките, означава, че има подозрения, има съмнителни неща, които се случват. Въпрос е, вие какво знаете? Като човек, който е бил вътре на вас, какво са ви казвали? Ами, това, което са ми казали, случвало се това, че имало корупция при приватизацията, т.е. давани са подкупи, но пак ви казвам, това са общи приказки. Да, общи приказки, да ви кажа. Второто нещо, което има, нещо, което специално говорих с Методи Андреев, той дори тогава ми каза, дано да си спомни, не ми се сърди, и казва, даже аз вика, ако ме питат и публично ще потвърда това, за един завод, мисля, че за каучук в Пазарджив, който има стратегически инвеститор, отива стратегически инвеститор, италианска фирма, която щяла да го развие.
Обаче на нея са и отказали да го продадат и са го продали на други и завода след това бил затворен и съсипан. Защо? Обяснението си, че офертата е била по-ниска на този италянски. Значи официалното, пак ви казах, приказките по чипковия храст са едно нещо, истината е нещо друго. Каква е истината в този случай? Според мен на тези, които са продавали и са гонили лични с интерес, за тях е било по-добре да го продадат на друг. Тоест, рушвета няма как да дойде. Много фирми, чужди фирми, не дават рушвета. Вие сега малко така обърквате нещата, господин Юраков. Господин Костов каза, че ние обвиняваме всички чуждестранни инвеститори, че са участвали в тази така наречена престъпна приватизация, ако тя е била такава. И че по този начин те ще гледат на нас с друго око. Вижте, аз не мисля, че е възможно ние да му тълкуваме всяка дума. Ние говорим принципни неща и примерно моята гледна точка и нещата, които аз ги знам от първа ръка. Според вас са били от това, което вие знаете от първа ръка, е, че са гонени чуждестранни инвеститори. Някои са гонени, някои са гонени, да. Точно за ви това. Защото не плащат под масата. Да. След другото нещо, което знам, примерно за БГА Балкан, че имало, да кажем, голяма фирма европейска, производител на самолети. Това са много деликатни теми, затова не споменавам имена. Която искала да купи компанията и на нея е било отказано. Са били изгонени в последния момент. Не защо? Сказка. Може да е с оглед на националния интерес, е пък националния превозвач. Може, може. Вероятно не е редно да е в ръцете. Но също време, когато искаш да ставаш член на НАТО и на Европейския съюз и основна голяма компания европейска на няколко държави, производител на самолети, която иска да ти купи авиокомпания, това е все едно. Примерно фирма Мерцедес да купи градския транспорт София и да не може да достави автобуси. Но това ги знам, това е на базата на лични разговори. Според мен тези неща в един момент ще бъдат записвани и анализирани. Не знам дали точно това е момента. Нищо чудно в бизнес училищата по света да има така наречените бизнес кейс. Т.е. дава се жив пример, по който се анализира как нещо добро е могло да се с лоша политическа воля или от незнание да доведе до нещо лошо. Така че много такива факти и неща ще излизат. Сега, ние не можем да се съвдим, че една политическа партия или група в момента иска да го използва това нещо, тъй като вижда се, че хората харесват да се говори на тази тема. Те не харесват, те имат нужда да отговори. В крайна сметка, пък всички политици са длъжници и трябва да говорят на някой. Да, така че нали, това е повода тази тема да излиза, но за нея ще има много книги, за нея ще има много анализи, не само български. То няма да е само за България. То ще бъде, примерно за Русия сега излизат много интересни книги, които анализират прехода на властта от 70-те години. Въпроси, може ли да се потърси отговорност обаче? Или поне може ли е да се потърси тогава? Ето, за пореден път цитирам господин Костов, който каза, имаше около 10 обвинения, нищо не стана с тях, всичко падна в съда. Има ли опити по ваше време да се крият от отговорност? Все пак, вие, когато сте бил председател на партията, все още е бил в сила давностния срок и е могло да бъде извършено разследване, да бъдат дадени на съда голяма част от участниците в тази приватизация. Могло е, но вижте сега, когато самия ти се чувстваш гузен и знаеш, че може да има някаква атака към тебе, търсиш по някакъв начин да се защитиш. Една от защитите беше да си все пак в политическата игра, да не дразниш другите, да си достатъчно малък, да бъдеш в политическата игра и в такъв момент, в който да изчакаш да минеш този 10 годишен ли давностния срок? Да мина тези 10 години. Различно общо взето, но да като към 10 години. Да мине този срок 10 години и като мине този срок, вече така дишаш по-спокойно. Какво конкретно е правено в тази стъпка обаче и нищо кой го е правил? Нищо не е правено. Кой се опитвал да остане в политиката, докато изтече давностния срок? За кого говорите? Примерно господин Костов, нали? Той в 2011-та си беше депутат, беше в игра дори 2009-2011-та при правителството на малцинството, той беше важен фактор в парламента за подкрепата на решенията на парламента и поддръжката на кабинета на Борисов 1. Смятате, че господин Костов е търгувал? То не е търгуване. Не, че е искал това не е да търгуване. Наказание? По-скоро използване на позиция и примерно тази позиция малко или много те прави така, че да бъдеш по-защитен. Чак не отивайте към такива твърдения. Всеки човек, който, значи, когато си имаш бизнес, трябва да го запазиш. Когато имаш политическа позиция и влияние, трябва да се стремиш. Това е естествен подход да го запазиш. Нали не кажете, че той е останал в парламента, само за да може да избяга от наказателна
Това не знам. Това трябва да си го питате него. Не знам дали е за наказателно или за някаква друга. Аз лично не видях някаква особена полза от него в парламента тогава след 2009 година. Вие смятате, че по този начин е търсен вариант да се възползва от депутатския имунитет? Значи, това е логично. То не е само имунитет. Значи, то са и позиции. Не само да имунитет, но това е нормално. Всеки иска да се защити. И след изтичането на този срок, всъщност, ние видяхме, че господин Костов се отказа от активната политика. Не съвсем, но имаше там след 2013. Той го отказаха, нали, резултатите от изборите 2013 година. Имало ли е натиск към СДС обаче тогава за, така, за коалиция, за тази имаше натиск. Синя коалиция? Значи, с каква цел? Това беше голям натиск и това беше голямата борба в СДС с или без ДСБ. Целта беше СДС на Буксив да извлече ДСБ, за да може да влезе ДСБ в парламента, защото самостоятелно ДСБ не можеше, докато СДС можеше. Под мое ръководство СДС можеше. Това ли беше причината вие да напуснете партията? Това беше причината за атаките. За мерените атаки, да. Това беше причина и за едно активиране на хора вътре в СДС, които така създаваха брожение. И големия проблем на СДС точно тогава, края на 2008-2009 година, беше за или против синята коалиция. Тоест за или против коалиция с ДСБ. Но вие ми казвате сега, че целта не е била да сте заедно и дясното да е едно цяло, а целта е била ДСБ да влезе в парламента, за да може господин Костов да ползва политическото си влияние, за да избегне наказателна отговорност. Това вие го казвате в момента, но звучи много логично. Не го казвам, аз вие ме наведете на тази мисъл. Може да се ви наведе, но вие направихте извода, така че... Защо не го казахте това до сега, господин Юрков? Защо до сега аз съм го казвал, не, аз съм казвал на много места въпроса. Не, вие сте казвали, че е имало борба за да бъдете заедно в парламента, но никога не сте казали, че причината за това всъщност е избягване на отговорност във връзка с приватизацията. Значи аз не мога да влеза в главата на друг човек, но като отчитам интересите, значи ние в момента анализираме ни обективни интереси. Сега може да е съвсем различно, нали? Мотивите да са били съвсем различни, но съвсем логично, когато се опасяваш от нещо лошо, че си направил, е да търсиш да се защитиш. Това е нормалното нещо. Това всеки човек би го направил. Въпросът е защо тогава обаче не е имало отговор от страна на, как да кажа, на съда, на прокуратурата, защо тогава не е имало реакция. Въпреки политическата власт. Трябва да ги питате тях. С която се разполага. Трябва да ги питате. Да ги питам тях. Вие тогава сте бил политик. Може би вие трябва шумно да задавате тези въпроси. Не, аз съм бил политик, но тогава задачите ни, целите ни бяха съвсем различни. Още повече, че не беше СДС партията, която трябваше да го започне това нещо, защото когато ръководиш една организация, искаш тя да се развива и в един момент да напомняш на хората за лошите неща, които са правени, не е много удачно. Ще излезе ли последен въпрос, ви задавам, ще излезе ли някога чиста дясната част на политическото пространство у нас и обединена, ако наистина не даде отговори на всички въпроси, свързани с приватизацията. Вие говорите за нещо, което според вас като че ли го има. Така че... Като че ли го има дясното ли? За това разбивате дясното? Да, има хора, които са подкрепени все пак от 200-300 хиляди души. Нали? Не е малко това. Като цяло по-отделно по-малко. Това, което се прави в момента, са едни такива оборотовни опити за политическо присъствие, което няма абсолютно никакъв смисъл. Аз още при 9-10 години го казах, защото вече самите хора не искат да си дадат гласовете за някой, който само да влезе в парламента, при положение, че няма да има никакво влияние, за да защити техните позиции, за да извади такива решения, които да им бъдат от полза. За какво е лабораторен опит, кой го произвежда този? Еми хора, които искат да бъдат политици. Значи, то е, по принцип, недоверието към политическата класа е много голямо. И това, че, да кажем, и БСП, и ГЕРБ имат някакви резултати, не означава, че всички тези хора ги харесват. Има много тактическо гласуване. Добре. Така че винаги има възможност, да се прави нова политическа формация. Винаги има възможност, винаги има проблеми, на които да се предложат решения. Само с едно изречение да свърша, но според мен и двете големи партии в ляво и дясно в момента страдат от едно нещо, те нямат свой партньор. Вижда се, че сами не могат. И така че, за да имаме едно стабилно управление, било в ляво, било в дясно,
те като че ли трябва сами да си създадат, явно, че сам няма да се появи, всеки да създаде своя партньор, който да покрие близки, но не толкова вътрешни гласове на двете формации, за да могат да не се измъчат всеки път, когато искат да управляват. Благодаря ви, господин Юроков. Отговорите, които дадахте, може би са малко закъснели, но затова пък поставих още повече въпроси. Може би въпросите са закъснели. Така е. И те също. Очевидно, след като сте знали още по това време какво се случва. Много ви благодаря за разговора. Пламен Юроков на гости в студиото. А иначе, кой иска промени в закон за движение по пътищата и защо взеха книжката на Владимир Каролев? Разговорът започва след минута. Останете с нас.